Добре, хора, бонуса, но пак ще има контент за вас. Сега ще ви покажа, ето сега държа първия пред мен, ще ви покажа един комплект за ногти, за дамски, мисля, че са, да, дамски. И ще ви кажа преди това да се харесате, да се абонирате и да харесате всяко му и да сте коментирали всяко мое видео, за да може да на 100 абоната вече да направим giveaway. Giveaway ще бъде, вече измислях между другото, giveaway ще е за момичета, но няма да ви кажа защо. Няма да ви кажа какъв е. Всъщност ще има и нещо за момичета. Така че има два победителя и да не се бавим сега. Първото е избутвач на кожички. Ето го как изглежда, не трябва много да се бавя, защото, както знаете, аз не мога да ви снимам дълги видеа, защото не знам. Ако може някое видео да го напишете, да напишете коментар, моля ви напишете и ми кажете как да снимам по-дълги видеа. Така. Това е пинцета с гумичка. Да. Това е едно избутвачче на кожички, обаче е по-специфично такова. Няма смисъл да ви го показвам, защото е пила. И ако не сте жена, не знаете какво е пила изобщо. Или ако имате сестра, трябвало да знаете. И всъщност всички момчета знаят, защото майките им, ако ходят на маникюр, те ще знаят. Сега ще ви покажа два вида ногтиорезачки. Ето тази е такава островърха, а тази е най-обикновена. И поставим. И това е... не мога да го изкарам. Не мога да го изкарам. Хора, помощ, не мога да го изкарам. И последното е ножичка за кожички. За минимални кожички, които не можете да достигнете. Като мен. Така, харесайте, абонирайте се, за да може да станем 100 сабскрайбъра и да получите съответна награда, като ще има двама победители. За момче и за момиче. Чао!